Holla at me. And Chewy on some hot nigga. Like I told Tish, I see when I shot niggas. Like you seen him twirl, then he drop, nigga. And we keep the mind millies on my block, nigga. And Monte keep it on him, he done drop niggas. И здравейте хора, аз съм XX Stranger. Днес, както казах, ще теглиме томболата за геймплей, която съдържаше следните итеми. И ще изтеглиме печелившия, който би трябвало да коментира, да хареса и да се абонира за канала ми. И сега ще видим кой ще е победителя. Дано. И почваме. И Холмс 555. Ще го видим дали е харесал клипа, дали се е абонирал и коментирал. Трябва да е коментирал 100%, да. Ето го. Няма скоростна активност. Мисля, че не показва какво е харесал и какво се е абонирал, затова май ще теглим нов абонат. Нов победител. Да. Ще теглим нов. И отново Саут Парк, като да не повярваш. Това не е лош късмет, както каза той. Да. Саут Парк бяхме го видяли, че се е абонирал. Ако трябва ще покажем, ето ще покажем. Ето, харесал е клипа. Дори се е абонирал. Баси вече човек. Надолу ето го водака. И Саут Парк е победителя. Аз го написах това човек не може да го... Браво от пак си ти. И победителя е Саут Парк. Ще видим до следващата томбола и довиждане от мен. Чао, аз го направих.